Radharadole, iskale, radharadole. Jo deve dobri domove, jo deve dobri domove. Nideja mahakjaj ne dade, nideja mahakjaj ne dade. Казвам се Петя Пенева, библиотекар-секретар при Народно читалище Селска пробуда, село Варвара, община Септември. Нашето читалище е с една многодавна и доста интересна история. Основано е през 1927 година и още с основаването му се слага и името, което си съществува и до ден днешен – Народно читалище Селска пробуда, село Варвара. Веднага след основаването се създава един многочислен самодеен певчески колектив, който съществува и до ден днешен. И там я махакяй не даде, и там я махакяй